Здравейте, приятели! Днес ще ви представя най-компактния електрически модел на Kia, именно Kia EV3. Това е един от най-награждаваните автомобили в целия свят, благодарение на неговата ниска цена и богато оборудване. EV3 следва философията Opposites United. Противоположните се обединяват. Предните светлини са изцяло LED и напомнят на Kia EV9. Предницата е изключително аеродинамична и има един от най-ниските коефициенти на въздушно съпротивление в класа си. Отстрани имаме визия на кросовър, имаме 19-инчови джанти и 14 см клиренс. Отстрани ще забележите характерната визия с контрастиращи черни елементи. В задницата имаме изцяло LED задни светлини с прави линии. Тук дори се наблюдава скрита в задния спойлер задна читачка. Приближаваме се към петата врата на автомобила. Сензорите автоматично ни разпознават. Багажника се отваря. Имаме 460 литра багажник, като при свалени задни седалки може да достигне до 1200. Стигнахме до най-интересната част от ревюто, именно задвижването на автомобила. EV3 има изключително голям пробег от 605 км по WLTP или до 770 км в изцяло градски условия. Под предния капак има така наречения фрънк, в който можем да съберем кабелите за зареждане. EV3 се произвежда на изцяло нова платформа. Батерията е 81,4 кВт в пода на автомобила, 400 волтова, която може да се зарежда на бързи станции до 140 кВт в час. За да си представите по-нагледно, при бързо зареждане на автомобила от 10 до 80%, колата се зарежда за 31 минути. Интериора на автомобила е изключително просторен. Имаме изцяло кожен салон с подгрев и обдухване, панорамен покрив, подгрев на волана, изключително устойчиви материали, които в същото време са и доста екологично направени. Медията на автомобила е изцяло нова, като тук при нея вече имаме безжично Android Auto и Apple CarPlay. Колата има всички системи за безопасност, може да спира напред сама, може да спира и назад сама. Има система за страничен трафик, система за следене на ленти, адаптивен круиз контрол, blind spot асистент и куп други екстри. Имаме няколко режима на шофиране: Еко, Нормал, Спорт и персонализиран MyDrive. Също така и режим за сняг. 4 режима на рекооперация, може да е напълно изключена, може да бъде първо, второ, трето ниво или автоматично. В завой пускаме на спортен режим, колата става изключително стабилна, волана се втвърдява. EV3 има изцяло нов гласов асистент, който е подпомогнат от изкуствен интелект и може да регулирате климатика него, например. Hey Kia, turn the climate control to 25 degrees. Setting the temperature to 25 degrees. Kia EV3 е създаден с мисълта за устойчивост от използваните материали до ниската консумация на енергия. Автомобила разполага и с over-the-air апдейти, което ви гарантира, че винаги ще имате нов софтуер, без да посещавате сервис.
Това беше ревюто на Kia EV3, SUV, който съчетава визия, технология и практичност по един уникален начин. Цените започват от 69 900 лева за модела с 58 кВт батерия и от 79 900 лева за автомобила с 81,4 кВт батерия. Ако се интересувате от модела, заповядайте в най-близкия шоурум на Kia или ни пишете в Facebook.